Тестваме Total Quartz 5х30 и Castrol Edge 5х30. Това ще е първият тест на Total и за това пред вас ще отворим, разбира се, тубичката. Ще премахнем запечатката просто. Много е важно да кажа, че Total и ELF са едно и също като производствена линия, просто Total Quartz е с по-високо качество, разбира се, но става въпрос за едно и също. Много важно нещо, което искам да кажа, е, че машината е непрофесионална, теста е непрофесионален и не може да бъде критерий за качество. Така че, приятели, тествам го само единствено за себе си с непрофесионална машина. А всеки, който иска да си закупи висококачествени масла, добавки, може да заповяда в сайта ни Renovация.bg или на посочения телефон. Тук слагам тестърчето на машината и можем да започнем с теста. Като, разбира се, с специална стъклена спринцовка ще измуча 20 мл масло от Total и ще го поставя във ваничката на машината. След като съм засмукал маслото, ще поставя маслото във ваничката на машината. Ще пусна машината да работи с триещите се ролки, тъй като маслото е доста малко количество, доста бързо ще го загреят тези триещи ролки и по този начин ще имаме един горе-долу актуален тест. Разбира се, ще забързам малко видеото, за да не ви губя времето и когато маслото вече е достатъчно загрято, ще започнем с теста. За теста ще използвам фитнес тежести по 1 кг, които ще започна да слагам на машината. Маслото се справи наистина добре. Имаме 4 кг, като веднага, щом сложих 4 кг, машината спря. Това означава, че между 3 и 4 кг. Така, разбира се, трудно може да видите резултата от теста, затова на края на видеото ще оставя снимка. Сега промених леко траекторията на триещата се ролка, за да може да извършим теста с кастрола. Разбира се, между всяка смяна на маслата промиваме абсолютно всичко по машината, за да може да имаме актуален тест с новото масло. Изсмуквам 20 мл масло отново и отново ги поставям в ваничката на машината. След като поставя маслото в машината, разбира се, отново пускаме машината с триещите се ролки, за да може да достигнем работна температура и да имаме актуален тест. При нас в Renovация.bg може да намерите много видове технически спрел, автокозметика, автомасла и, разбира се, абсолютно всякакъв вид добавки. Вече имаме едно загрято масло и можем да започнем с същинския тест. Взимаме фитнес тежестите и започваме да прилагаме върху машината. Машината отново спря на 4 кг натиск. Обаче, дали износването е еднакво или има разлика, останете до края, за да видите всъщност какво се случва. Резултатът е доста интересен, като, разбира се, титана има доста малко износване, но е между 3 и 4 кг, а пък Castrol издържа цели 4 кг и има доста по-голямо износване.